И здравейте хора, вие сте с Марто G. Както виждате, пак играем Майнкрафт. Завърнахме се. Ето, взех си малко почивка, така мога да кажа. И да, тък му слезнах в тази пещера и познайте, време е за търсене на диаманти. Да, малко слезнах, осветих и реших да започна да правя видео. Ако видеята ви харесват, абонирайте се, харесайте видеото и може да оставите някой позитивен коментар. Благодаря. И само да ви кажа, ново видео вече ще има петък, 19:00, само в петък. Да. Да знаете и така, нека да започваме. Опа. Айрон. Само да не изкочи някакво чудовище. Крипър ли беха тия гадните, да. Опа, още айрон. Още не сме на нивото на диамантите. Спокойно ще идем и до тях. Колко айрон ще има да намажеме. Няма да се качваме по-нагоре. Ще се качи. Опа, айрон и на тавана има. Абе, хора, ние стабилно айрон си откриваме така горе-долу. Което няма да откажа айрон, ама трябва да пъкне някой диамант, така да ни стане хубаво. Тук... Дали ще мога да се мине... Опа, къде отидох? Къде съм? Не. И от четирите ли страни има вода, бе? Къде съм? Щупих айрона и къде от... япа айрона това. Това беше лоша идея. Ще се измъкнеме. И да, хора, измъкнахме се, сляжахме по-долу в пещерата и докато слежам оп айрон. Дали айрона няма да се превърне в рудата, която най-лесно бих казал, че най-много ще намеря, сигурно. Сляжахме малко по-надолу, спрях записа за малко да се измъкна там от водата и така. Тук има още... Айрона е добре да го имаш, все пак. И ние го събираме точно заради това. Надявам се да намериме диаманти и да... Тук се качваме май по-нагоре, ама ние не искаме. Оп, злато, злато. Намерихме злато. И айрон пак видях. Тук има някакъв айрон и от тук сме минали. Да, минали сме. Скина ми нещо, му се е сменил на жена по някаква причина, но няма проблем. Ще го правиме. И да, хора, продължаваме.
Много айрон набарахме тук. Вече имаме 50 айрон, което е много добре. Скоро трябва да освободим място за още, ама това като му дойде момент. Ето тук има още едно ли? Не едно е, как? При мен няма да е така. Така. Окей. Вече айрон е тавана. Толкова съм богат от айрон, че то няма го взема, ама айде, то ще го взема. Опа, майншафт, тук открихме, това е много добре, хора. Може, после ще се върнем. Така, майншафт. Само да ни пъкне някое чудовище. Че преди малко като спрех клипа ми пъкна един крипър. Добре, че го убих. Опа, още. И едно, две, три. Айрон. Вау. Айде, хляба ще го взема. Хора, за сега се движиме много добре. Което е добре. Движиме се много добре, което е добре. И сега отиваме все по-натъмно, все по-тъмно. Опа. Тук има кол, много свещи, които ще вземем. Злато. Да остава някои неща, които не ми трябват. Да. Окей сме. И това е. Тук лава. Не ни прави никакъв проблем лавата. Къде сме сега? Вече се на 28, минус 28 ниво, тук вече трябва да има диаманти, поне според мен. Опа! Това ми е познато. Уордена. При него може да отидем в друг епизод. Че сега хора не ми се ходи при Уор... Да, майко ми. Да. Ако имаме там, ще се активира ли армата? Сигурно. Мамка му. Окей. Да се биеме с Уордена ще бъде в другият епизод. Тук сме в капан. Така изглежда. Да, хора. Ще спра видеото и ще покупая към 50-то ниво и ще се върна тогава. А вие останете в канала. Връщам се сега. И хора, няма да ми повярвате, докато си копаех надолу и пък на диамант. Това просто справи видеото, за да копая към 50-то ниво, стигнах до 49-то и намерих диаманти. Това вече четворка ли се? Майко ми. Четворка. Това ще заслужава една снимка според мене. Така. Една снимка направихме, която ще бъде коричета сигурно, ако не вие нещо по-хубаво. И да, взимаме диамантите, хора. Намерихме диаманти още. Това вече, ако не ви говори да харесате видеото и да се абонирате, не знам кое ви говори. И така вече си продължаваме. Ще имам на 50, стигам на последното ниво.
прелорда да не ми се ходи, както ви казах, и да... Мислих да не паднем при него, че ако бехме паднали при него, стигнахме бедрок нивото. Сега ще направим така. Окей. Пак. Да, все пак малко нагоре. Малко. На това ниво 57 да почнем да копаеме. И да. Така. Копаеме, да намерим нещо. Хубаво. Така, махнахме го това. Така. Опа. Намираме и... Как се казва това, бе? Не мога да си спомня, хора, ама... Да, намираме от него. В началото на видеото, даже не началото, аз не съм го записал. Прахо червен камък. Това намираме. Не съм и записал. Намерих 3 емералда, не 4 емералда, буквално на щотното ниво от пещерата. И да. Ще покупая още малко и ако няма нищо интересно, ще спра видеото и ще се върна, ако има нещо интересно. Вие не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала, ако ви кефи. Така, за сега няма буквално нищо. Спирам за малко и ще се върна. И хора, нищо не успях да намеря. Намерих около още 20 на айран и това мисля да е за този епизод. Първа част на търсене на диаманти. Погледнете колко съм копал буквално до бедрок и намерих 2 стака и половина. Не 2 стака, 1 стак и половина диаманти, малко лапис и емералди, червеното от 40, не знам, не помня името. Червен прах го пише на български, така да го кажем. Намерих и 5-7 диаманта, което мисля, че е добре за първи епизод. Наистина се постарах, искам да харесате видеото и да се абонирате. И ще взема да покупая още малко, хора, да видят дали па нещо няма да пъкне случайно и така. Ето, копая с вас в момента. Опа, голд, все пак имам малко късмет. Голда да го събереме и него. Опа. И така. Извадихме все пак малко късмет, хора. Голд. И ето ги диамантите. Както ви казах, извадих голям късмет. Намерих диаманти, майко. Това не го очаквах, хора. Буквално мислех да спирам видеото и намерих диаманти. Майко, добре, че не го спрях. Сега ще ги изкопая с кеф. Да видим дали няма още. Майко, буквално копал толкова време. Добре, че не спрях видеото. Погледнете. Ако не ми вярвате, погледнете. Тук вече минах на другото ниво и тук съм копал. Погледнете. Буквално спрях 1 час. 1 час копая. Гледайте. Дали е малко? Дали е малко? Гледайте.
Оттам дойдех, от 40-то ниво почнах да копая. И да, благодаря ви, че гледахте това видео. Аз бях Марто Джи, харесайте го, абонирайте се и да, ще се видим в петък 19:00 в другият петък, да. Чао и до скоро виждане.